Гранат отпред, ало! Евгений! Магистъра. О, Ей, храничка отпред за 500 agility яш. не искам. Аз искам мастери, не искам ли. 750 стамина, братле. Више. Буста. Добре, предполагам всички сте яли. Плуваме. А не плувам, само цунето. Цунето. Не ти казах, тук съм. Готов ли си? Да, храна, пласт, всичко. Добре. Вие изректе на мен. Плуваме след на едно. Добре, адове, внимайте кой къде стои, моля рейнджа малко по-далеч от млетата. Добре, пазиме се от тука. Дайте на инквизитора. Той се появи инквизитора някъде трябва да. Отивам да взема аз трапера. Пазиме се мелетата. Нюк. Я се пазете от мъглата. Стакваме ги. Убийте млето бързо. Мелето. Внимайте от всички лазер върху мелетата. И чейн. Пазете се. Ще стабилизирате ли хората? Добре, убийте това. Как го в първа фаза ще пускам хемчовете? Нямаше начин, съжалявам. Продължавам. Стабилизирайте сега бързо, всички гушите бала. Не ни стигна демиджа, просто нещо демиджа ни е много малък. Както да продължавам. Поне надовете. Аз затова ви казах, пазете си кулдауните задовете. Нюк, зад боса и нюк. Чупете веригите, мелетата, веригите. Да. Ама не го чупи сам, братле. Уж имаш хора, не? Ама нема уж, като виж, че няма хора, не го чупиш. Леко са интерруптите. Убийте окото рейндж DPS. Без това няма DPS, тук нещо умре ли. Нищо ще е малко по-бавно, но ти се надявам, че ще го убием. Продължаваме. Empowered вериги най-вероятно. Да. Пазете се от мен, пазете се, помогнете на хората отзад. Нов ад. Да, отзад. То ад къде го пусна на майната му? Абе, много да за това къде го пуска. Стига бе, кой ни репва така? Престанете. Не. Няма да репвам в момента, който кажеш тогава. Продължавам очички. Ама магистър е. Не се забравяй, аз се интеррупнах преднието, направо така се обърна цялата работа. Как предния, първия съм аз. Той ми го открива на грижата, така втория си ти, как предния ще интеррупна, защото два каста има. Аз се интеррупнах втория. Той 3 пъти ли каста, не можа да разбера. 3 ли бяха? Да. Не знам. Някой нещо се Единият каз беше дето интеррупна грижата, втория каз и сега беше третия. Аз нямах интеррупт без това, първия ми го оверлапнаха. Как да интеррупна след това? Да не били грешката да може да го преместих бързо. В смисъл, ако иска, че го мести по-бавно. Не идете по-бързо се преместя. Той няма смисъл да му се чаржваш, разбираш и направо таунт и му смееш хероик трол и това е. Не, аз го таунтнах и скочих към... т.е. взех някаква агро, таунтнах го и скочих към тебе да го карай максимално боса да тежи. Не бе, то карането няма нищо лошо, още интеррупването, че е ордера. Ако милетата не могат да се движат за точно бързо с ада,
мога да изпуснат интерръпта, това ми е мисълта, ако искате по-бавно ще го държа. Както кажа се. Аз по принцип имам... Вече обърках това. Имам два бързи чарджа, така че си ги пазим. Аз го пазя за това ще да сте пътенчи. Да, не е проблем. Добре, аз питам как ви е по-удобно. Добре, реди чеки по. Чакай да турим аз една храна за 400, чакай. Добре, служи. Значи толкова сме гидните, не мога да направим един хубав опит. Чакай малко, той излагата, нека да намаят си. И ледито и тя. Тя ми кажи ти, то луче да го пуска, това зеленото, то има ли определено към мелета, към мели е рандом? По принцип е рандом, братле. Но идеята виж сега, по принцип, значи прави си в смисъл средно аритметично, ако сме да кажем 7 човека мелета и имаме останалите примерно са рейндж, нали го разделяш, братле. Нали сещаш какъв е шанс? 7 на колко сме? На 5 човека. 7 към 5 е шанса ние да го вземем. Пример. Аз затова ви казвам, имаме два варианта. Или рейнджер стои по-далече, в смисъл рейнджер и хилърите стоите по-далече от мелетите и танковете, или се стакваме всички на група и в момента, в който му дойде ред за лъч, всички се местиме примерно по часовниковата стрела, на стрелка, примерно и така. Това са двата. За това имам друга идея за интеръптовете. Примерно ако нещо стане, че не трябва да интеръпт, лише ако искаш да си трети бакъп. Нямаш проблем, аз имам два интеррупта, човек. Аз имам два интеррупта. Мога да покрия всеки един, двама мога да покрия. Така ще направим, ти ще си бакъп. Не бе, просто не ви знаех интерруптора да разсори. Нищо ви не контактувам. Аз съм минал, съжалявам. Ако искате си кажете кога интерръпва, мен не ми пречи. Аз тук не казвам нищо, нямам какво повод. Казвате си интерръпти това. Ако ви е по-лесно. Но просто трябва, като Евгений бе, той братле като се развика на ботанисти, гледа да бъфи всичко точно и поджица братле. Само разправила тука бе, дубе! Убиваме инкуизитора, пазете се там, Big Boy, моля ти се. Да, това е смисъл смешно. Както да, продължавам. Къде е трапера, бе? То от другата страна. Отивам да го взема. Отивам да го взема. Ще вземеш. Взем. Чай, че не мога да му видя лъчил. Пазете се, мрете. Пазете се, пазете се! Оп. Стойте по-далече от това. Яла да ги стакнем. Спи. Стойте по-далече, за да не се получава примерно 7 към 5, да се получи примерно 7 към нещо, нали сещате, 1 към 1 към 1 примерно. Пазете се млетите. Бушваме балон. Шеме ти да тичаш напред, братле, немах пайда. Гледай го изто вътре, братле, гледай как читва демидж, я го репротнете това, бе. О, няма демидж, бе. Няма ли демидж, бе? Не. Давай, минам това, правите, тя дори. Вики, стеки ще вътре в балона. Добре, чупиме веригите, внимайте как ги чупите. Трябва да има хора около вас. Взем. Ресетнахме. Чакай, че си ба майка. Дайте му комбо трес. Мацунане, моля ти се, братле. Чупам веригите и това спално върху мен е точно в средата. Как да го авойна? Херой клип. Мога да бакъпеш сега, Гриша. Видяваме се. Продължаваме там очичките рейнджа, само очичките убивате. Значи рейнджа по принцип вие сте на очичките. Това ви е задача номер 1. Гледай балоните ги. Пазете се от мен. Там си го щупя. И да, с кинете по къде. Аз си ги чупя сам.
Убий тада. И те очички. О, момчета, моля ви се. Аз съм вина. Убери ги. Някой път ти ми зарежда шибане и тръп с едно. Ами казвай малко Еми да, по-рано. казвай. Не бе, то ще да стане. На една секунда бях. Няма проблем. Продължавам. Просто продължавам, няма смисъл да танцуваш. Няма смисъл да танцуваш, нямаш смисъл. Моето отзаде. Само ела да разсетнеш, докато съм... Да, ето. Трябваше малко, докато имах шилди. Няма значение. Продължавам. А Big Boy, внимай, маната ти е на 20% братле. Имаш 4 хилъра, другите са на по 90% мана. Някой да го малко да го кавърне, той да реген. Дайте такова, дайте очички. Да се Вери. почува. Пазец. Пазец. Зла гад. Добре. Местиме боса леко пазец от петлото. Той падна, предполагам, нали така? Да, изстрелява докато бие в кото. Ето тук отстрани съм на един връб лежи. Те не могат да ресне на минути и половина кулдауна. Може. Вели. Пазец, пазец се! Стабилизирайте хората. Очички. След малко ще има ад след една секунда. Убийте очичките. Да. Отзад е ад. Как ми липсва други елемент от шаман наистина просто. Казвайте, ако някой трябва да интеръпва, да казвате по-рано, моля ви се. Да не се получават такива шанси. Божен. Liquid Hellfire. Не мога, моят ръб не се зарежда от нещо. То ще паня. То няма напоследък, брат, или да се зарежда, не се зарежда, няма средно Не се зарежда, от начало се зареждаш. Ми съжалявам, братле. Аз какво да направя? Някой сме за шемета. Що мина през мен? Защото не знаех дали ще прилетиш. Как се? Аз бях на фул, Не бях ли? Да. Продължавам. Убивам му код. Чудесно. Продължавам. Мет, влезем в момента да ги покажем. Само внимайте на къде си заставате героите, да застанете близко до зелените петна, за да може да не ви бутне върху дях. Добре. Няма ад след 5 секунди. Това ще го изтере тук върху нас, сигурен. Защото не тук нормално. Това в някой човек. Няма да имат око. Убивам окото, всички на окото бързо. А не, то не се активира. То не се активира, късмет се активира. Защото влезам в трета фаза. Стабилизирайте. Никой не стои върху скула, освен другия танк. Трябва да ресетне мисто, скажи. Да, много веднага трябва. Само изчакай да му набие един, да му излеете мисто да. Давайте, да. Така. Там рейнджа първо сопват. Взимаш. Чачи, тук се пребах много. Окото. Добре, взим. Нито сходи сопват 5 набрат, леко трябва. И без това си танк. И друго не преши. Да. Соквайте душички след като убиете окото. Соквайте, че са 4. Остават още 4 душички. 3 остават. 2, 1. Няма душички, няма душички. Хилинг кулдаун. Пускаме. Добре, дай. Добре. План транквилите за следващия път. Пригответе се за дестройера. Внимайте с дебъфите. Не се оверлапвайте, спокойно. Местиме се. Дай напред, ако имаш.
Кой му даде този дебаф? Това петно как ми го даде. Тъпо. Стабилизирайте. Пазете се, не стойте пред мен. Мале, той е приз, братле. Убито окото, дайте будлас. Убито окото. Местите бос. Ходи сокви 15 нюкно окото. Соквите душички. Мелете, местите боса. Местите боса, пазете се. Внимайте къде стоите. Местите боса. Аз съм с 4 стака вече, да знаете. Добре, излизаш и някой друг сокви, това е. Rejuvenation. Чакай, аз да соквам вътре петна. Има ли още... Опа, не минавайте през мене, Ало, хилинг, взимаш боса. Не стойте пред боса, хора, не стойте пред боса. Просто не стойте пред самия бос. Ало, внимайте къде стоите. Трябва да ходим в обратната посока. Внимайте. Сега ще има око. Пригответе се за око. След дестройера. Беше много да дестройера в другия край. Няма, трябваше да застанете точно на самия край. Значи там къде са танкове да се изпълнят. Няма как да го убием. Защо така стана този дестройер? Защото не преместихме боса. Няма значение, в смисъл, вие пак трябва да се преместите към края, така ли, че ние бяхме точно на това, на сейф спот. Нормално. Тебе не те хил. Няма според мен е добра идея да местим боса за души. Няма начин, ама той има бенефит, иначе как ще ни стигне демиджа, кажи ми, приятели. Ние ако не го преместим, млетите, знаеш колко демидж губят така. Няма как да стане. Добре, достатъчно ли само аз да остана да сокна душите? Смисъл не, защото смисъл те и 4-мата рейндж DPS сокнаха, ние трябва да сокнем реално погледнато 3 кладенеца. Разбираш? Четвърти кладенец не трябва да има, това беше реално погледнато третия кладенец и ние убивахме боса след това, разбираш? Мене мисълта ми е дали скоростта с която би сокнал сам човек, че ако съм само аз. Не, няма да е достатъчно. Не. Защото ти консумваш една душичка на 4 секунди, горе-долу на 3 се падаше. Разбираш, това не е нормал, братле. Или така не е нормал. Там нормал ги соква всичките вътре на всека секунда за нас падне. Знаеш какво да е, искаш ли да сложим маркове на танковете, никой да не минава през нас, човек, защото ти с резети... Не, вижте сега, реално погледнато в трета фаза, през самите танкове не трябва да минавате, разбирате ли го? Не пред боса, може пред боса да минете, ако смисъл гапа е голям, може да минете пред самия бос, но не и през самите танкове, защото като минете, инстант. Не се панирайте, хора, огледайте се. Всъщност точно тогава се получава резета, да, когато даже то не е нужно абсолютно плътно си в него, дори само е така, може би в страни от него, като се пак го резета. В момента, в който го докоснеш, може би... В момента, в който минеш през самия танк, боса прави клиф това. И на двама. Както искаш, така го разбирай. Иначе супер беше, първото сокване беше добре, второто сокване беше добре и трето беше добре, но просто хората не се изместиха до края на стаята, затова се получи този фейл. Нищо, аз просто не го наносах, разбираш, аз мислех, че хората са то е ясно, че това ще стигне почти до края. Както е. Нищо, правим си го така, иначе губиме страшно много DPS, в момента сме с 4 хила, разбираш. Мене да ме виждат като танк да не минава през мене пък. Продължавам. Аз си сложа скул, тази маса. Не. Скул по принцип е написато, на което не трябва да ставате в трета фаза. И моля ви се, не се панирайте, се взем спокойно и както си го бяхме направили, минали опит на първите две, така го направите се. Добре, продължавам. Опа. Инквизитора. Аз взех ли го това? Чакай, че не взех. Тя е върху другите. Liquid Hellfire, чакай, че преместих тъпият на връчик. Пазете се мелетата, бързо. Добре, убивате на мелето бързо и кливате другия. Пазете се там, пазете се мелетата, пазете се. Това беше супер добър авойд.
Ама какво се струпали на тия мелети, не мога да разбера хора. Добре, местиме се. Майко. Как това е? The ritual is upon us. But first, I'll indulge myself a bit and finish you. Дайте ми издръгти пък. A taste of the master's might. Значи ще тръпвам трети. Първи жълт, втори беше на верни работа. Опа, не. Чупи. Взим. Нечер, моля те, брате, не чупи сам. Не бе, аз принцип нямам проблеми, ама викам, айде без кулдаун. Братле, това така, нали, не става поверено. Дори на мен ми прави бати ден. Ренджи убити очичките. Продължавам. Liquid Hellfire. Помогнете тук на близкото око там, браво. Значи, млетето, ако такова има, окото е близко до вас, просто се го обърнете го убити. Трябва да го вземеш нещо DPS, не мога. Да, какво става? Мърдай, биквай. Давай, движете се. Ама движи се напред, се движиш по-бързо напред. Взим. Ад. Ето това искам да виждам Big Boy. Пълен навод на този сплаш, брат. Това беше много добро. Нюк. Я един от хилърите да стане там до рейнджовете да пуска балон. Какво ще кажете? Всякъде пуска на балони. Така. Рейндж ще убите очичките. И ада. Не ни стига DPS. Убийте другото око. Бързо. Empower. Добре, аз го взем сам това. Помогнете на... Ама... Кокадин е, братле, как така може само да го направиш? Ама не можеш да го направиш. Ама не мога да го вземете двамата. Не мога да вземете двамата, знаеш какъв е демиджа, братле? Трябва да сте минимум 3 човека и човека, който е с чейна. Това означава двама допълнителни човека трябва да го сопнат това. Могат ли си? Виж, че падаш инстант. Няма как да си хилаш това, не? Просто забрави. Освен ако не си не биш някакъв кулдаун. Нищо продължава. Направете експерименти. Ма той до сега се задумаше сам на предишни си опит ги повреди. Явно на този опит, братле, не се е хотнал или си не бил някакъв кулдаун и затова умрял. Друго то няма. Това е. Няма да има адове, нюк на боса. Натиснете го, сега имате около 30 секунди пил чист DPS. Така, слушайте сега много внимателно. Сега ще има вериги и око. Първо убивате окото и тогава веригите чупите. То ще е empowered. Много бързо го нюквате целият DPS. Майката трябваше, ще ме убийте окото. Те с очички, чупете вериги, чупете очичките, това, веригите. Аз мисля, защото мислях, че съм empowered. Само внимайте какво правите. Опа. Давай, излизай. Най-отзад. Мале, то лад къде е, братко? Леле, майко, убийте ти очички, хора. Мелет. Тук някой може да дойде да го убие това окото до боса. Добре. Чудесно. Продължаваме. Оба, Истос. Продължавам. Убита да бързо. Сега ще има вериги. Жолети си. Я смести боса, братле. Назад, движи си. Някой при мен най-отзад. Още един трестър. Добре, око. Empowered. Нюк. Така, където съм аз стойте. Той Истос леко се завърти негово ляво. Това е много годно, братле. Добре, взели как се вижда? Взели го, кажи ми. Добре. Добре, ще взема чейновете, местиме бос.
Местиме, движете се. Добре. Не можеш сега, не можеш. Идвам, изчакай. Някой да хилп. Опа! Още един. Мина пред мен. Още някой тук. Давай. Добре, елате от тази страна на босса бързо. 1% трябва да го вкараме в фаза. Нюк всички целят DPS. Хилори, милори, който каквото може да вкара, трябва да го вкараме в фаза бързо. Ох, това пак така. Бах ти окото, момче. Една секунда. Внимавайте, сега ще получим рейд DPS. Дай нервей! Никой не стои върху скула. Освен другият танк. Ще ресетваме или сто сказвай. Имаш 10 секунди, не повече. Сега има време за резет, но почти веднага трябва. Добре, да. Нямам Исто кулдаун за сокви 15 харвест. лев. Душички сте, да, ясно и сокви, да. Те сега се появят. Да, Аз ще да харвестам. взимаш бос, трябва да го вземеш. Само че, като тръгнеш да го взимаш, трябваше да застанеш отпред. Убейте окото, взимам ти бос. Ходи, помагай на окото и сокви душички. Места боса. Рест на кукадин бързо. Стабилизирайте шилдо. Набий си ластент кулдаун, трябва да резетна. Добре, да. Ооо, Big Boy, братле, моля ти се. Това беше просто без коментар. Дай, Кил. Диди. Нямам. Няма на кулдаун. Има 9 секунди, братле, 9 секунди има. Това беше просто без коментар. Как? Тупикна ли нещо? Колко че на транкуилите на втория Black Scar? Местиме се. Аз сега пуснах тракторите. Добре, добре. Никой върху скула. Комбат Трес, има ли нещо? Не. 4 минути, братле. Ела. Трябва да вземеш боса, аз съм без кулдаун. Ела го там. Нюкне окото, дайте Булдуас си, нюкне окото. Някой ще пусне ли Булдуас днеска? Тя умре рейд. Никой ли няма Булдуас? Няма ли петнове глупости, нещо? Добре съм пуснал съм. Пресетвам. Стой. Отивам да соквам душички, момчета, душички. И сега ще сокна и аз само да се довърша бързо. Сега ще пусна химната. Къде с дебъфи? Ало е хил. Идвам да соквам. Добре, взимам ти бос. Опа, трябва да ресетнем. Колко трябва да соквам? Не. То вече няма души, бе. Окей. Няма души, не соквайте, в смисъл ще изчакаш малко. Трябва да ни стабилизирате тогава. Местиме се, просто се местим, няма да ресетвам. Нямам мана. Никой не ме хилна, аз бях много малко. Да, ще да убия, ако бях минал, нямаш. Аз имах шилдо, днес на тъмън ми заради, братле. Колко криво. Трябва някой да ресетне. Не, той е ресетнато. Добре, няма значение. Малко ще трябва. Вече трябва да мине някой. Само един човек да мине. Така. Достатъчно. Това е. Нюкне бос. Нямам кулдаун. Нюкне бос. Аз нямам. Трябва да соквате душичките, да знаете. Пълно соквам. Отивам да се лайпна. То няма смисъл, няма да ни стигне DPS случай. Дейте ма хилва. Това беше грубо. Значи в кладеници има 11 душички. Аз сокнах, човек. 11 душички, това е лайп 100%. Няма начин да учедеш. Да, бе, Нейчер, това верно ли? Това верно ли? Добре, ще трябва да отправя така просто. Момент съм.
Единственото, което трябва да координираме с тебе, Ник. Тук ли си? Само да споделя, че ако на някой се наложи да резетва това стаковете, по принцип до 40-50 може да оцелеете, оттам нагоре ще ви прави някакъв кулдаун задължително. Смисъл много е да Добре, момчета, продължавам. Реди чек. Само едно нещо, което трябва да координираме малко с тебе. Когато боса го караме до кладенеца, ти обикновено тогава получаваш този флейм дебъфа, който пускаш по земята. Аз се замдърчам от кладенеца и почвам да го... Или по-скоро може би да седя в кладенеца, тя в кладенеца, които са до мене, просто да не седят никой до мене в кладенеца, си мисля, че е най-добре. Или как да го направим? Хем да има бенефит, хем да ни резетне никой. Да ресетне какво? Ами да не мине през мене, за да не резетне енерджито, т.е. клива. Ама защо искаш да го танкваме, смисъл да стоиш в кладенци, да сокваш и го танкваш в него? Когато аз соквам, нали аз влизам да Ти няма виса, когато по принцип гледай, когато на тебе ти каже да танкнеш боса да го танкваш, аз ще го соквам до всички. Добре, аз излизам от кладенеца, примерно, и не е проблем, обаче като излезна отпред са вече милета и така нататък и става мазаното там. Ама ти ще изчакаш да се завъртиш пред мен и тогава ще го танкнеш, това е ясно, ти няма да го танкнеш обратно, то е безпредикова. Добре, ще пробвам, няма проблем. Просто като ти кажат там ти няма го танкнеш инстант, ти просто се преместиш, как нали се ориентираш кой къде е до тебе, тогава ще го танкнеш. Освен ако да не е супер критично. Няма, аз и Big Boy той направо се самоубив тебе, човек, не знам. Да бе, той братле мина през мен, разбираш ли? Аз не знам какво стана, разбираш. Няма значение, няма значение. Няма проблем, приятел, няма проблем, просто не ти казах, просто трябва повече тренировки, но аз не ти обясних. Пулвам на едно. Пулвам. Давайте напред. Не се панерите, момчета, спокойно, там пазете си от петното. Настига. Добре, чудесно. Пазете си кулдауните за инквизитора, това е много важно да го биеме бързо. Пази се там, който си. Браво бе, Нейчър, добър флаш. Не беше Нейчър. Не беше ли Нейчър, бе? Защото се си мисля, че това е Нейчър, бе, не знам защо. Продължаваме. Опа! Внимайте, луче, забравих да го кажа. Много грешка. По принцип не следвайте адовете. Движете се сами от лъча, защото адовете се движат много бавно, дори да ги преместят. Пазете се от петното. Да, събирам ги. Чакай, че той е пусна някакво зелено петно тук върху мен. Убийте мрето. Лъч върху мретата. Залагат, внимай, приятели. Чудесно. Айде, Цунай, DPS, брат, исто Сара, бе, нуле! Убий го вътре в балона, докато... Давай при Симона. Еми, да му фърли един шатъринг трол, нали имаш една такава магия? Да. Добре. Внимайте как чупите веригите тук да не се пуши. Опа, оверлап. Опа! Добре, взимам. Очички, рейндж DPS-а. Шамана. Добре. Чудесно. Убийте там последното кодо ръба. Някой от хънтри да пусне един аймшот, чудесно. Някой от фанфама. Не ми е...
Ти си за двама, бе. И да. Добре, Powered Verigi, Powered Verigi, май къде стоите да не паднете. Пазете се от мене, пазете се от мене. Да го взем сам. Пазете се да не умрете, пазете се. Добре. Ад, пазете се от петното. Добре, чудесно. Това беше най-добрият бот, който съм виждал до сега. Продължаваме. Чудесно, интерпвайте там както трябва да интерпвате. Колвайте, ако трябва да се колва. Продължаваме. Нече да внимай, бе. Той си пробва късмет. Така го усещам си. Добре, Вериги. След малко. Пази се, че трябва да се залепа. Пазете се от мене, пазете се от мене. Чая да ме хилнете, ще го взем. То няма да имат. Нюкне бос. Ще има ли сега Empowered Verigi? Аз по Verigi. Око. Добре, сега ще има Око и Empowered Verigi. И първо ще Око. Ама не знам дали Окото ще Empowered. Няма. Няма ли да? Много добре, чудесно. Мълчички и Verigi. Добре. Вземам си го сам. И аз си го вземам сам. Пази се... Общи работника. Сега да ме топнете, ще го взем. Взем. Упс. Да го дърпим малко. Места го. Виж. Дахте. Имаме около 20 секунди до следващите шитни. Да знаете, че ще има ад след 30 секунди. Правете се. Тия колба голямо. Там шлемете ела по-насам към райда. Empowered Verigi Око, най-вероятно Empowered Око. Нюкно Окото пурво. И аз ще го взема сам. Нюкно Окото. Стабилизирайте. Взимам ти го. Идват адове след малко. Някой се опита да си вземе веригата сам и умря. Да. Мен това ми се струва. Дайте и комбо трес, бързо. Няма къде го пазите. Empowered, shit. Това петно, ами тук ренджи като дойде до нас, затова се получи тонове. Пазете се, аз ще си набия това кулдаун. Кулдаун ще набия, пазете се! Пазете се! Те го да го вземат там, дайте да вземат лидерите. Дайте Окото. Ще го вземат там. Добре. Това Око кадър влезна на майната. Нюк на бос. Я го премести още назад то бос. Добре, трета фаза. Танквали да знаеш. Никой до изток не трябва да има, внимайте къде се позиционират. Синята марка. Аз ще го взема след първия дебъф. Ще искаш да ресетнем, казвай. Пази се от хората, Изида по страни. Вече трябва. Това го видях. Останах само на палци, да държах го човека. Танквай. На ногти. На палците, масло. Бега да изхвърля това. Ренджа, взимайте. Взимайте ушички, да съм взел. Empowered Око, бързо. Нюкни Окото. Значи Окото първо ви приоритет номер 1. Това. И Окото, и говна, и... Братле, тук много лошо. Аз съм не го очаквах този денч. Казах, че ли Да. Имаме батъл, Танквай. Ало е хил след малко. Танквай. Стабилизирайте. Ресетвам. Танквай. Продължавам, пригответе се да се местим. Не съм си ползвал още търкули.
Местиме се, местиме се. Да, нали знаеш, втория Black Внимай, Arrow. че си с дебъфа, Исус, внимай, че си с дебъфа. Чикав капан ми направиха тук, с тези дебъфи. Евгений. Добре. Те на мен ги реди, бе, човек. Ресетвам. Ресетвам. Дайте Будлас, нюк на окото. Нюк, танкве, отивам да убия окото. Добре, Соквате много душички, соквате душички, душички, душички. Някой има ли във фонтана? Има, да, има достатъчно. Ето сговори ми. Трябва резет. Идвам. Готов си танкве. Аз ще пусна на Black Arrow. Няма какво да сопвате, няма какво да сопвате, само дебъфите, само дебъфите. Ало, хиловите. Аз пускам. Аз взимам бос, спокойно. Ясно. Внимайте къде стоите с тия дебъфи, внимайте къде стоите, убивате се един друг. Исус, трябва да сокваш, брат, на следващия фонтан. Местиме се в обратна посока. Пазете се от мене, пазете се от скула. Сега ще има око, бързо в обратна посока на окото. Бързо на окото в обратна посока. Гледай го къде е това око, човек. Аз няма как да го премеся с боса там, тъпо. There is no way. Гени, къде си, бе? Пазете се, защото бързо. Има ли да всички? Нюк на боса. Ресетвам. Танквай. Взимам ти бос, ходи да сокваш душички. Окото бързо. Убиваме окото, давайте. Нюк и убиваме бос. Дайте му четат 3%. Трябва да убиеме боса, ето сега. 2. Местен. Там някой стои върху петно, пазете се. Сега, начинът това е всеки каквото има, трябва да се набие дефенсив кулдаун с инчо лайп. От сега ви казвам. Ние ще го ресетваме ли? Не. Аз ще умра 100%, просто ще му оставиш да умра. Тук просто трябва да оцелеме това. Оцеляхме. Нищо взимаш боса и го убиваш това. Давай. Ти те бъв. Напъни. Убивате го. Бърстам го. Давай. Момчета, благодаря. Може ли да нещо? Браво, Лайтмен. Браво. Няма кой да Та ще ви дигна, защото ма кефти. Просто демиджа не ни стига, аз мислех, че ще ни стигне демиджа, явно демиджа не ни стигна за това. Те трима бяха. За малко. Еми с трима дрея, реснете лутъра, за да мога да ви лутне. Много благодаря за речето. Мейл и... Братле. Паладин при створа, где му. Пазете се. Бонус от Рикен. Че идиотата. Леле. Добре, дайте да раздадем лут. Ето го лута. Това някой иска ли го? От Хънтър.